видео започна с телефонно обаждане, което звучеше горе-долу така. Крис каза, ще снимаме видео, знаеш какво ще правим, ще ядем яко храна. Трябва да надебелееш. В следващите 3 часа, който качи повече килограми, печели. Мисията е много проста. Да се пръсне. Някои от нашите откачат. Отяваме с Содолен! Други ще се отчаят. И дори ще се предадат. Аз това няма мога изял. Но каквото и да става, просто трябва да си повтаряме едно. Аз съм животно! Правилата на играта са две. Имаме правото да ядем, купуваме или поръчваме само по една храна от място. И докато не изядем едно нещо, нямаме право да преминаваме към следващото. В края на това видео със сигурност няма да приличаме на истински бабанки. А по-скоро на бременна кокошка. И ако искате да видите новия домашен любимец на Криси, дома му в Южна Африка и какво е африкански мол, продължавайте да гледате това видео. А разбира се, най-готиния мърч на Andy Studio може да откриете в магазина ни в сайта на Sunday Habit. Освен супер яката ни Back to School колекция, може да разгледате и останалите дизайни, тениски, свичери и какви ли още най-готини аксесуари. Както и трите ни книги, по-отделно или в комплект заедно. Давай да се мериме, да видиме кой колко тежи в началото на това предизвикателство и започваме. Добре, аре да те видиме тебе, аре го видиме африканеца колко тежи. Ето го към тара ми, така. Готина везничка имаш. Ей, с дънки и с бели чепици се е барнал, пак е стилен, бе. В момента тежа 70 кг. Точно! 70,3. Добре, добре, добре. Казвам пак, Криси е 70,3 кг. 70,3. Аре да видим, Анди. Аз съм. И Анди е 62,6. Добре, дайте да видим сега аз колко тежа. Така. Я видим. Ето я везничката. Цак. Ето, премерих се абсолютно точно 71,4 хора. Така хора, има тук таймера за 3 часа, така че като натисна старт започваме. Добре, готов ли си ти, Криси, да почваме? Старт! Старт, почнахме ли? 3 часа почват. Аре, Криси, късмет. Чао, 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 чао. Чао. Така хора, започнаха, 3 часа започнаха в момента. Бързо търсиме нещо. Добре, добре, значи. Какво да ям, не знам какво трябва да ям в момента. Имаме право на едно нещо от вкъщи. И аз ще си направя протеинов шейк. Започна времето да тече, а аз нямам представа какво да ям в момента. Аз не мога да ям сутрин, разбирате ли? Нека видим какво има в хладилника. Трябва ми нещо калорично ми трябва. О, добре, нека видим тук нещо, некъв хляб нещо да ям. А това какво е? Това бяха някакви кренвиршки. Аз съм протеинови кекшите. Протеинови мафини са това, бе! Взимаме ето тези кренвиршки. Ти това ли ще ядеш? Колко грама е това, бе? И сега ще ги ям тях. За закуска ще трябва да се насиля малко. 2 по 50 грама, 100 грама за Анди, ето. 2 по 50 грама пише протеинови мафини. Ето, приятели, това е моята закуска. Както знаете, може да ядем само едно нещо от локация, така че аз ще ям тази кренвиршка и мисля да излезна навън на двора да я изям. Аз ще направя протеинов шейк 300 мл с цяла една пълна лъжичка протеин, вижте хора. Излизаме навън и точно ще ви запозная с моя нов домашен любимец. Ето хора, пълна лъжичка протеин за целия ден. Ма аз сега ще го изпия наведнъж. И запознайте се с Regent. Това е новото ми кученце. Погледнете го колко е сладък. Кажи здравей, Regent. Кажи здрасти. Ето, слагаме млякото. Ще напълниме до 300 мл. Сипваме и стоп! Приятели, ние ще ядем точно ето тук. Ето тук ще седна. Ох, хора, наистина не ми се яде изобщо. Но, какво се прави? Ще взявах единия мофин гора, ес! Мържам! И аз и Анди почваме с някои протеинови неща. Аз със шейк, той с протеинови мафини, но сме фитнес джи, Анди. Истински бабанки! Мога да ме видите, седнал съм тук да ям тази кренвиршка. Човек не мога да спазва диета, разбирате ли? Все Дани или Анди ще ми звъннат и ще като Крис каза, ще снимаме видео! Знаеш какво ще правим? Ще ядем яко храна! Яко ще ядеме! Трябва да надебелееш! Аре, едно, две, три! Таймо! Ора, не ми се яде, не ми се яде, разбирате ли? Не ми се яде. Мале са това като го изпия. Съм сигурен, че ще вдигна повече килограми от тебе, повече. Хайде, готово е това, готово е. Ето, моя приятеля, видите
красивото място, където се намирам в момента. Наистина е уникално красиво, но за жалост трябва да ям и да дебелея, което не е, няма да е красиво. Много ми е интересно в този момент какво ядат Дани и Анди. Ям си протеиново шейкърче, бе. Тука не си играеме, бе. Тука не си играеме, тука сме сериозни момчета, бе. Виж, ще дай си, имам и баркалка за шейкъра вътре. Ти разбираш ли това колко повече тежи от твой скапан мъфин? Е, сега това ще го изпия на екс. Кво ли па прави хора Криш в момента? Почти изявах тази кремвиршка. Направо ми е лошо вече. За моят план, приятели, да спечеля, съм си избрал няколко дестинации. Първо ще отидем до един хипермаркет, супермаркет де. След това ще отидем в мола, мола в Африка, който аз съм на около 40 минути път, така че доста време ще изгуба. Но там има всякакъв фастфуд, така че ще има много да ям. И мисля, че ще успея да кача някакви килограми. Колкото и да не ми се иска Дани и Анди. Криската сигурно тича из саваната, сега и лови някоя антилопа да я пече, да я яде, бе, брат. Африканеца, Криси африканеца. Май, това протеинче е много готино, шоколадово, много е вкусно, хора. Веднага след като я изям, приятели, се качвам в колата и отивам на път към супермаркети и фастфуд ресторанти. Анди, имаме 3 часа, брат. Аз почти съм си изпил протеина, ти още не мога изядеш 2 мъфина. Усещам как корема ми почва да се пълни. Почвам да дебелея! В момента буквално ям на сила. Така не обичам да ям. Аз, хора, принципно въобще не обичам да ям много. И това за мен ще е голямо мъчение днес. Приятели, последна хапка от закуската ми вкъщи. И тръгвам на път. О, стана ми тежко. Маля, аз сега дали ще мога да продължа да ям, като си напълних целият корем с тоя шейк протеинови, бе. Маля, аз се чувствам подуд вече. Може би стратегията ми не е добра! Май се обърках! Не! Фу правя с живота си въобще? Първото калорично нещо за деня изядено. Изядох тази кремвиршка. Приключих! Изпих протеиновия шейк, продължаваме напред. Докато моят нов приятел Риджи ме гледаше. Искаше и той да яде. И той искаше да яде, но не може. Той вече е нахранен. Чао, чао, Риджи. Сега трябва вече да излизам, мисля, отивам към супермаркета, защото ще си направя нещо много вкусно. Така, сега е време да се отправяме на път, качваме се в колата и отиваме да ядем още храна. В момента съм предявам много готина пекарна. Така, приятели, след тази закуска, от която ми стана много тежко, в момента моят мистериозен шофьор ме чака ето тук, за да ядеме храна още. Да тръгваме на път. Аз мисля да подходя доста така по-умно към предизвикателството. И сега, ето тук на това лаптопче, хора, ще гугълна как да качим най-бързо килограми. Искам да си направя проучване, трябва да бъдем по-умни от тях. Така, сега ще напишеме как да качим килограми бързо. Не бързо, най-бързо. Здравейте! Добре! Имате ли нещо така по-калорично? Ама разбира се, може да ви предложим домашна баничка с... Може една домашна баница с сирене и едно голямо парче. Оле, хора, това ще бъде перфектно. Буквално, хора, къщата ми тук в Южна Африка се намира далеч от всички молове и всеки такива раути. Имам 40 минути път. Демек ще изгуба 40 минути, в които Дани и Анди могат да ядат супер много. Приятно, както? Мерси много. Ето! Как да кача килограми 10 съвета за напълняване. Яжте повече калории, отколкото тялото ви изгаря. Така, приятели, тръгваме на път, излизаме. Значи, хора, в днешното предизвикателство ще трябва да се движа възможно най-малко. Излизаме и отиваме да дебелеем в момента. Хора, искам просто да видите какво трябва да взям. И не трябва да ходя до туалетната. Ако ми се доходи, ще стискам до края. Дани ми каза какво е ял, защото се чухме точно преди малко. Каза, че е изпил някакъв грамаден протеинов шейк и само е тежко. Между другото ми е интересно какво е ял Анди. О, не, аз буквално съм нарушил първото правило за напълняване. Не пийте вода или течности преди хранене, това може да запълни стомаха ви и да затрудни получаването на калории. Аз буквално първото нещо, което направих, е да изпия цял един протеинов шейк. Буквално корема ми вече е подут и ще се пръсне. Страшна стратегия, Дани, браво. Което означава, че ще ми е доста по-трудно да ям нататък през деня. О, трябваше го прочета това по-рано. Само си го представям между другото Анди, как той иска да спечели много във всяка битка и просто си го представям сега как е взел супер много храна и нагъва като невиждал.
Точно излизам от комплекса ми буквално, толкова много време губа, в което мога да ям. Добре, мисля, че това проучване отнема прекалено дълго време. Продължаваме напред, аз мисля отивам към супермаркета и ще си купиме нещо, с което направо ще ги унищожа. В момента, приятели, пътуваме и ми остават около 5 минути, докато стигнем до този супермаркет. И междуто нямам представа какво ще си купа. Вътре има страшно голям избор, а аз мога да си избера само едно нещо. И това трябва да бъде нещото, което ще бъде най-калорично. Хайде да се мятаме в супермаркета и ще видите за какво ви говоря. Приятели, ето тук до мен в момента има Макдоналдс. Обаче в този Макдоналдс ще се чака прекалено много време, защото има много хора в него. Затова първо отивам до супермаркета и след това отивам до супер голям мол, в който са събрани всичките тези фастфуд ресторанти. Сега отиваме към супермаркета, където мисля да си купя повече от половин кило пилешко месо, което се върна вкъщи и ще си изготвя. Надявам се това да ме изстреля напред и да стана номер едно. Трябва да кача възможно най-много килограми. Малко повече от половин час е минал. 40 минути имаме на байн, само това искам да кажа. Сезон на Дани. FaceTime. Дани, какво става? Искам ти кажа, че съм в една пекарна и 30 минути ям баница, брат. 30 минути адски лошо е, изпотен съм. Ето го моят супермаркет, казва се Шпар. Стигнахме до Шпара, приятели, слизаме. Ето го магазина, в който ще бъда, това е Шпар. И ще сабиш, а? Мале хора, Анди, как нагъла тая баница. Тук, приятели, не знам хората как ще ме възприемат с тази камера. В момента съм в магазина, надявам се да не ме изгонат. Има толкова много неща, то има плодови салати, пилета, пици. Приятели, погледнете колко шарени неща има тук. Всичките са супер калорични, но ако изпия нещо подобно, то е 1 литър. Буквално ще ми стане супер тежко. Няма да правя грешката, която Дани направи. Нека видим какво е това. Някакъв вид йогурт. Бързо, хора, бързо, трябва да вземе пилешкото възможно най-бързо. Ето е тук е месото. Чакайте да видим къде беше. Не, това е свинското. Ето тук е пилешкото. Ето. Ето това е което ни трябва, хора. 650 грама прясно пилешко филе и бягаме към касата. Току-що платих на касата. Взех ето този йогурт, който пише, че има високо съдържание на мазнини. Тъмън да надебелея повече. Сега отивам към колата и ни чака около 40 минутен път до мола, където ще мога да ям много. А в този момент е много интересно какво ядат Дани и Анди. Така, приятели, в момент както виждате съм в колата и първата изпирка ще бъде за едно голямо ше вода. Вече съм обратно в колата, имаме пилешко 650 грама, повече от половин кило. Мале, ако го изям това, леле, ако я изям тази порция, просто аз ще стана абсолютен победител. И се отправяме право напред към мола, чака ни дълъг път между другото, но сега поне мога да изпия ето този. Това между другото е много вкусно, бе. Така, хора, готов съм. Взех ще литър и половина, което... Леле, и защото ти без съм жаден. Една трета е готова. Ще си видим като го изпия. Бягаме към вкъщи и почваме да готвим. Минал е точно един час. А пък аз, между другото, почти изпих това ще. Аз още си пътувам, както мога видите. Има си трафик. Много време ще мине. Искам просто да покажа на Дани с какво се боря в момента. Какво има този път? Какво правиш сега? Литър и половина шише с вода. Той Анди! Цял шише с вода? Цял ше, искам да видиш колко много съм изпил от него. Така, този йогурт е изпит, както мога видите. След тази вода ще отива в фитнеса и ще ми направят там протеин. Отиваш да ти правят протеин във фитнеса? Отивам във фитнеса и от бара ще ми направят протеин. Айде, чао! В момента навлизаме навътре в града, където се намира мола. Ето мола, видите малко африкански сгради. Малко големи сгради. Това спортия не го очакваше. Аре, хора, вече ми дойде енергията. Дойде всичко! Бързо, да го пием, това да се махнем тук. Ето мога видите къде сме в момента. Има супер готини сгради. Пореден ден, клад и пием водица. Виж колко малко остана, виж! От
цялата Содолен! Напред! Да се махаме от тука! И влизаме сега в мола и отиваме да консумираме още храна. Защо? Но ми е чудно дали на Дани и на Анди им е толкова тежко, колкото и на мен в момента. Приятели, вече сме в къщи в кухнята и е време да започваме с готвенето. Качваме се в момента в мола. Трябва да намерим къде се намира фудкорта. Този мол, приятели, е грамаден просто. Ето ги продуктите, пилешкото, което си взех, а това всичкото останалото са просто подправки. Соев сос, сол, тук една скелитка чесън и малко масълце. Ще сготвим всичко в ето този тиган. А его пие вода. Време е да готвим. Добре, приятели, намерихме нещо, което е Shake Me Baby. Това изглежда много готино, между другото. Но какво има тук, са някакви сладки неща. Тук има някакви сладоледи и торти. Къде е храната? Няма храна, няма фастфуд тук. Ето го и боса, приятели, не ми е тежко изобщо. Харесва ми много, така че нека го изяда и отиваме към фитнеса. Буквално в момента съм се загубил в този мол. Обаче, вижте какво намерих. Oh, what? Това е парзалка в мола. Може да се спуснем по парзалката и да отидем някъде. Буквално черна дупка, нищо не се вижда. Но предполагам, че е за деца, така че няма да се пускам по нея. Първото нещо, което правим е, взимаме пилето, трябва да го измиеме на мивката и да го нарежеме на дъската. Ето тук намерих някакви кексчета, някакви сладки работи, сега ще ги ям. Which one would you recommend of these? I'll have this one, the red velvet. Ето, приятели, взех си ето това кексче. 650 грама пилешкото. Направо не знам как ще го изям. Почваме да миеме пилешкото месо. Гледайте внимателно каква рецепта ще ви покажа, защото ще стане много вкусно и може да направите и вие вкъщи. Взех си само едно кексче. Добре, тук... Ола, тук има влак. Хора, виждали ли сте влак в мола? Хора, ще ям това кексче сега. Това е много вкусно. И калорично, перфектно е. Ето тук ще застана гузно до кофата и ще нагъвам това кексче. Ето сега започваме да режем пилето и ще го направим на малки купчета. Хората, сигурно си виждате, че съм ненормален. Седат и ме снимат как ям кексче до кофата. Седат точно е тук и хората отвътре от магазина ме гледат като пълния идиот. Тръгнах си от оная кофа, ето ядох гузно и хората отвътре от магазина просто ме гледаха като... Какво прави това, бе? Бяха буквално застанали отвътре, като некви сурикати и ме гледаха някакво... Какво прави това, бе? Това нормален ли е? След няколко минути рязане, вече месото е супер. Вижте колко хубаво изглежда. Да усолиме хубаво пилешкото. Ето слагаме маслото и започваме да го разтапяме и слагаме пилешкото месо. Ето така. Ще умешаме, за да стане хубаво, маслено. Това е професията да си ютубър. Насякъде се излагаш. Аз се излагах в София, това е ясно, в България как се излагахме. След това в Виена и са в Южна Африка. Насякъде се излагаме. Слагаме обилно от соевия сос. И сега хубаво умешваме. Освен соевия сос, ще сложиме от нашия фантастичен истински мед, за да го направим сладко-солено. Ето, взимаме си една лъжичка. И слагаме ето така върху месцето. О, мага, ето я храната най-накрая. Добре, това е Макдоналд, виждам. Приятели, погледнете това колко е голямо. И е пълно с храна насякъде. Не знам нито един от тези брандове, между другото. Има някакъв Fishaways, някакъв Crunch. Това са някакви африкански работи, които аз не разбирам. Ето така просто ще нарежем малко чесън в самия тиган. Така, хора, вече сме в фитнеса и сега да се надяваме, че ще направим тоя протеин шейк. Приятели, в момента съм в някакъв ресторант, фастфуд, който се казва ето така, не знам какво е. Сега ще си взема някаква храна от него. Can I have these french fries? Приятели, ще ям ето това. Изглежда супер калорично и затова ще го изям. И сега ето по този начин размешваме. Мале, колко хубаво мирише тук в кухнята, просто не мога да ви опиша. Оставете още сега по един лайк на това видео, ако тази рецепта ви харесва за пилешко. Мерси, така е супер. Чао, чао. Благодаря. Докато някои от нас работят в кухнята, други са е тук на плаж, на тераската. Ето го его, пече си се като абсолютен пич. Ти искаш ли от моето божествено пирешко да си хапнеш, а? Тук що излизам от фитнеса и ми даваха най-калорийния протеин. 200 мл. Аре, трябва да го изпиеме.
Хора, мисля сега се обадя на Криската да го видим какво прави в далечната Африка и да му покажа аз какво правя тук в нашата кухня в София. Звъниме на Криси. О, Криси, какво правиш, бе? Абе, тук съм в пола, сега съм мън, ще ям нещо. Искам да ти се похваля да видиш аз какво правя. Ама ти готвиш, аз нищо не съм свършил. О, не, о, не! Изгорих си месото! Изгорих си месото! Не, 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 не! Не, изгорих си месото! Криси, аз ще я затварям! Чао! Чао! Не, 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 не! Ами, вижте сега, аз така или иначе обичам да е малко по-хрупкаво. Мале, мале, колко месо! Майко мила! Като се опитваш да влогваш и да готвиш, понякога изпускаш манджата. Ето, приятели, в момента виждате, че сме номер 55 и си чакаме картофите. И да започваме да ядем! Добре, хора, аре да пробваме пилешкото. О, доста вкусно изглежда на камерата. С мелец, соев сос и чесънче. Уникално е. Мале. Мале, невероятно е, хора. Тук някой малко съм ги изгорил. Да видим дали става. То даже още по-вкусно и хрупкаво, бе. Докато си хапвам, мисля да се обада на Анди и да го видя какво прави. Айде да му звъним. Яш, аз отдавна ям най-калорийния протеин. Това е тази чашка, бе. Е, 200 мл, колкото толкова. Слава работа, я гледай тук, бе. Айде. И кога ще го изяде това, ако му опитам? Айде. Кога ще го изяде това, ако му опитам? Айде месо! Ще го и... И какво е това? Само месо ли, бе? Не ми изглежда особено вкусно, брат. А, Дани, само да те питам, това ли те е всичко за са, брат? Има още един час. Да, това ми е. Но жалко, брат. Кво имаш преди, Данди? Ти какво си взял до сяло? Две протеинови кекшета. Е толкова голяма баница. Изпих онова шише там. Изялах един бос сладолед и пия протеин. Сега като изпия протеина, отивам до Макдоналдс и KFC и след това... И след това, чуй ме сега, момче, чуй ме момче. Отивам до Макдоналдс за картофи, до KFC и най-накрая като черешка на торта взимам един дюнер и съм готов. Къде я побираш тази храна? Те паци първо си мукачка, трябва ще разчитам на това да повърнеш. Айде, чао! Айде, чао! 55, yes, thank you. Това е турбата, която получих. Това защо е толкова голямо, бе? О, не, погледнете това. Какви са тия картофи, бе? Аз това няма да мога изял. Преди да продължим това нещо, трябва да го изял. Да почваме. Ще те сапа в Макдоналдс, просто ще взема едни големи картофи, защото ми изглеждат най-лесно така за ядене. Арка Макдоналдс! Хора, това е невероятно тежко. Хората просто ме видяха как си придърпах сам маса с телефона и се разположих да снимам тук. Така, хора, остава 45 минути, един учебен час, лошото, че ми си ходи до туалетната. Това, което трябва да изпълна е да отида да взема тези Макдоналдс картофки и да взема един мазен дюнер. А до 45 минути също така трябва и да сме вкъщи. Това беше голяма грешка, приятели. Много ми е лошо и наистина ми става много, много тежко. Но това го правя за вас, така че искам да ударите още сега на това видео един грамаден лайк и да се абонирате за канала, защото само тук правим такива откачени работи. Мале, хора, стана ми много тежко. Не съм много добър в яденето, особено в бързото ядене. Ям винаги много бавно. Това не е моето предизвикателство. Изял съм почти цялата порция пилешко. Аз мисля, ето тук да джойн на Его. О, Его, аз идвам тук при тебе. Тъй трябва пестя енергия и калории. Хайде да спим. Оставете по един лайк за Его, хора. 15 минути се бора с все тия картофи и остана само един или два, айде три. Последната хапка. Виждате ли страданието в очите ми? Това сме на Макдоналдс на драйв-труто. Здравейте. Здравейте, ни големи картофи ще бъде, това е. Време е да звънем на Данката. И сега трябва да намеря още нещо. Ама често ви кажа, ми е много лошо в момента. О, Криспи Крим! Това мисля, че са донати между другото. Аз си взема един донат. О! О, не! Това е това, бе!
съм пипал, си взем пилещо. Ооо, калори! Време е да ядем. Не, Анди, ти си извънземно, брат. Ти си извънземно. Аз съм животно! Не знам, а най-големият майтап ще бъде, ако ти победиш. Не, сега се стягам. Ще направя всичко възможно по силите си. Дави! Ти нали знаеш, че има 30 минути? Останат 42 минути, ами сега гледам часовник. Аз отивам, да ви побеждавам, отивам. Чао! Нека отиваме за дюера, с това време да си взем картофките. Айде! Ще си взема нещо, Криспи Крим. Тук има супер яки донати. Погледнете колко много донати има. Приятели, взех 6 доната, обаче от които ще изям само един, другите са за брат ми и за майка ми и баща ми. Приятели, време е това предизвикателство да го обърнеме с главата надолу и аз от последно място да отида на първо, след като ни остават 42 минути. Стратегията ми е до края на това предизвикателство да пия само течности. Ще се опитам да погълна колкото се може повече течности и просто ще се надявам само на едно, да не се напикая. Вече картофите са към своя край и сега отивам за последното еж за дюнера, обаче аменацки много ми се пикае, но не мога да си изпикая, защото този литър и половина вода не съм го изпил на празно, той може да е ключов. Пикай ми се! Я виме, какво си взехме? Бай бай! Има ли фреш? Моля един фреш да направим там колко литър и... Един литър поне. 300 минути. Имаме 40 минути до края на предизвикателството и трябва да се налея, разбираш, трябва да се пръсне. Три чаши преди ще правим това. Или три. Това колко е? Един литър. Давай три чаши. Три чаши. Добре, хора, чакаме си фреша и ще падне голямото пиене. Междуто миришат уникално и сега ще изям ето този. Ето този донат ще изям. Това е уникално. Това наистина е най-хубият донат, който съм ял. Въобще забравяй, че ми е тежко, толкова е хубаво. Е, гледайте какво става, три фреша. Е, сега почва голямото наливане, аз сядам тука и почвам да ги отмятам един по един. Ако отидете в чужбина, задължително яще донати от Криспи Крим, как се казваше, уникално вкусно. Един фреш, два фреша, три фреша. О, фрешчето обаче е уникално. Това е най-добрата ми част от деня за сега. Трийсет минути до края на предизвикателството. Маля, дали ще ги изпия тия три фреша, бе? Ето, последната капка. Аз съм до тук. Не мога, Боже. Само не трябва да ми се доходи до туалетна до края на видеото. Защото иначе всичко това ще е на празно. Аз сега смятам да се прибирам вече към къщи и да се премера колко кила тежа. О, хора, почти изпих единия фреш. Остават още два. О, лошо ме. Ай, се видиме на кантара. Хора, остават 12 минути и аз тук виждам, че има огромна опачка на дюнера, обаче все пак няма какво да правя, така че нека отидем и сега ще купа дюнера и да видим дали буквално за 5 минути ще мога го изям. Последния фреш ще си го доизпия по път. Чао-чао! Стомаха ми в момента направо е толкова подут. Аз съм се издул като балон. A few moments later. Ето! И финалното фрешче го изпих. Лошо ми е. И ще направим финален спринт до кварталното ни магазинче, откъдето си купя, може би, някое млекце. Ти, ти обличаш ли дюнери, бе? Не, ти си от... Не ми казвай, че изяде Макдоналдс и сега си взел дюнер. Между другото, точно стигнах до кварталното магазинче, откъдето си взема финалното нещо. Айде. Няма време, аз искам да печеля, братле. Чао от мен. Хубаво е и малките магазинчета да ги подкрепяме, освен големите супермаркети и вериги. Така че, хора, когато можете, си купувайте неща и от малките квартални магазини, защото и те имат нужда от вашата подкрепа. Финалното, което си взема, е едно ДЗП с малина. Идях си, дюра. Очаквайте крайните резултати. 5 minutes later. Остават, оле, 3 минути. 300 грама, 300 грама. И аз си ям тумбача, бе. Хора, вижте, като някаква бременна кокошка съм. Аз обаче ще припадна.
Минута и половина! Учените все още не са открили какви възможности има пубера. Пубера е особена порода човек. Той може да изяде и сам себе си. Количеството храна, което може да погълне пубера, е огромно! 10! И е време за голямото мерене. Момента на истината, брат. Съседи, това шкембе. Нека то да ме доведе до победата. От 71,4 са 72,8. 72,8. Ти си дигнал килограм и 400 килограм и 400 грама. За 3 часа съм вдигнал, хора. Колко е качиланди? 64,2 от 62,6. Анди е качил килограм и 600 грама. Не! What? Толкова малко? Хора, Анди ме е бил с 200 грама. Между другото съм супер учуден. Едва го докара до победата. Бяхме почти наравно. Това е много разочароващо за мен, защото буквално аз толкова се натъпках. Аз с тия течности накрая, дето ги изпих, мисля, че много навакса. Ти си ял много някакви такива различни храни, ама са били по-малки грамажи. Айде да го видим Криската сега. Ти колко тежиш, бе, Криска? Преди обаче да разберете дали Криси ще победи Анди, искаме да ви напомним, че най-бруталните кецове и маратонки може да поръчате от новата колекция на Runners. А като използвате нашия промокод ANDY10, получавате 10% отстъпка. Отидете на сайта на Runners.bg, открийте нашия Анди Studio банер, кликнете го и там ще намерите нашите любими модели от новата им колекция. Тази седмица подписахме 100 плаката за първите 100 поръчали и тези късметли вече трябва да са получили своите маратонки с подарък. Бъдете супер стилни през новата учебна година с маратонки и кецове от Runners и не забравяйте да използвате промокод ANDY10 за 10% намаление. А ето ги имената на петимата победители за спортен екип от Runners. Честито! Ето ни по FaceTime сме, хора! Добре, аре, стъпвам да видим. Давайте да видим момента на истината! Дайте гледам! Качвам се на кантара и 71,6! Анди печели! Не! Ти си кило и 300 ли си качил, бе? Да. Анди, мисля, че най-ново заслужи тази победа днес, защото този човек такова количество храна изяде, че на мен ми стана лошо само като слушах за него. Браво на Анди! А вие може да се абонирате и да харесате това видео. Още сега! Абонирайте се за Анди Студио, за Анди Плейс Гейм, за Не Геймър и за Криската! Благодарим на Криси, който участва за този клип, чак от Африка, хора, а от нас! Чао! Аз сега въобще не се шли какво да гледаш и гледай миналото видео, в което прекарахме 24 часа в гигантски склад. Без вода, без храна, без легло и дори без обувки. Вижте как се справихме. Кликни сега на видеото и го гледай.